И така. Искам ми се първо, може ако нямаш вина в момента да си вземеш някакъв страх, който чувстваш или е в последно време по-силно изразен в теб. Страх, вина, за какво друго сега не се сещам, но нека да направим 5-минутно упражнение, което след това ще прекъсна и ще влезем в другите две медитации. И така, знаем за контейнера, знаем за това, че по този начин регулираме нервната си система. Затворете очи, седнете си спокойно, седнете си удобно. Успокойте дишането, отпуснете малко или много, доколкото можете, мускулите. Усетете тялото си, може с главата, може без главата, но торса задължително. Като един контейнер, като един прекрасен контейнер, който в момента, може би се усещате в него, съдържа някаква емоция, съдържа някакво проявление, проявление на някаква емоция. Може да е някаква стегнатост по тялото, може да е на едно, на две, на три места. Може би усещаш и някаква топлина, някакво затопляне. Може би усещаш и сърцето как ти бие, включило към тези всичките интересни соматични усещания. И без да ги определяш, чувствайки ги само като някакво интересно физическо проявление, ги дръж в твоя контейнер със спокойствие. С отдаване, дай им пространство да бъдат в тялото ти. Отвори се, отвори малко контейнер, отпусни стегнатостта на стените му. И ги наблюдавай и усещай с любопитство. Не знаеш какво е това. Просто бъди в контейнера заедно с тези проявления.
отваря отново и отново стените на контейнера, в смисъл отпускай стегнатостта им, разширявай го дори ако искаш, за да допуснеш, да дадеш пространство на тези интересни физически проявления. Може би усещаш как тяхното проявление намалява интензивността си и изчезва. Може би наистина усещаш как започваш да се чувстваш по-лег, по-спокоен, по-свободен.